Така, това е втора част. Ако се чудите защо устните ми станаха по-бляскави, защото си ги намазах с този Juicy Bomb. Така, сега си правя руж. Принципно преди използвах ето такъв цвят. Ето този цвят. Обаче винаги с този цвят прекалявах и никога не ми се получаваше, нали, да е нормално, нали, хубаво да съм го намазала и да ми харесва. Затова просто ония ден от нищото ми дойде просто да си намажа руж с този Juicy Bomb. И толкова красиво стана, че просто вече така правя. И така, и така. Сега по родено знание ще уча забележителностите в моето родно място. Селище. Да. Напоследък в учебниците ни по родено знание и не само се разказва, обаче най-често се разказва в родиното. Родено знание е човека и природата. Да, и какво се разказва? И се разказва много често вече за забележителности, за природни музеи, за... Да, разбрахме. Така, размазах го и вижте колко красиво става. Ето, че химикал. Така, Дара, не дей да имаш претенции. После си правя хайлайтър. Вижте само, вижте. Вой. Хей, чихо! Добре. Хайлайтър. Блести. И между другото това засъхва много бързо, така че трябва да го размазваме по-бързо. Ето тук. Само хора. Вижте какъв мини хубав коректор имам. И напоследък ето тук на носа. И това не го размазвам много. Така само. Такава тетрадка. И останаха само очите. Останаха само веждите, исках да кажа. Тя ги правя с ето такова нещо. Това е такова нещо. За мигли. Не, за вежди. Просто ги правя на някаква рандъм форма, която ми харесва и това е. Да, така. Ако се чудите какво ям, ето такива бомбонки ям. И разбира се, трябва да се извия миглите. Оп. Оп. А устните ги правя всеки път различно. И това беше чао на всички.